Това ти е представата за края на света, от какво ще загине света. Хората са егоисти. Кога ще дойде края на света? Няма да е това нещо. А каква ще е причината за края на света? Надзърни в гърнето. Самаел, защото повика демона. 1000 наркомана в дома му, 1000 алкохолика. Ела, демоне, изяш ме! С пешката си, шеф. Приятел ти е то, който е до тебе. Не Господа в небесата. Господ, който не идва до тебе да те подкрепи, който те убива, въпреки че си някой. Това не е Бог. Това е Бог в развитие. Той не е готов да приеме хората, които се раждат. Края на играта е тук. Айде, спешките, мати. Хората са егоисти. Вие не гласувате за различни кандидати. За всеки един от тях стои демон. 5 различни лица, но за тях е един демон. Контрол. Шах! Закочи се работата. Защо Темида е сляпа, но не и глуха? Вярваш ли в дявола? Вчера идва един демон тук, черви. Вика, ти си създаден за да циклиш, а не за да твориш. Къде се намираш, бе?